Здравейте! Аз съм Радослав Парушев, а това е моя приятел Патето Панкар, Патето Рамоне. Заедно с Патето Панкар ще ви представим новата ми книга "Само за напушени". Този разказ се казва "Благодаря на Патето Панкар за съдействието. Благодаря на Патето Панкар за съдействието при реализацията на тази премиера. Виж къде е вътре шеф. Излез, извинявай. Благодаря на Coolworks за съдействието в неговата телевизионна реализация. И така, да внимаваме. Той е от Prodigy. Благодаря на кума ми Иван Мудов за тия очила, между другото. Те са него и аз не съм ги върнал още. И така. Аз и екипа, който ръководя, осигуряваме заснемането на концерта на Prodigy в рамките на фестивала Спирита в Бургас. Аз и пичовете в екипа ми, оператори, звукари, режисьори, монтажисти, сме все в златната мъжка възраст за качествено забавление. От малко преди до малко над 40. Освен кабелджията, когото наричаме Шашкъна и който е позициониран най-ниско в иерархията и който е нещо като 94-ти набор. След концерта на Prodigy, целият екип веднага тръгнахме към Лозенец да се забавляваме. А Шашкъна оставихме в Бургас да събира кабели. Тогава, според разказа на Шашкъна, тия бек вокалите на Prodigy така жестоко са били надрусали, че място не може да си намерят и отишли за сцената при Шашкъна и му казали: "Пич, молим ти се и ние да навиваме малко кабели с тебе, че не можем да седим на едно място." И Шашкъна им казва: "Може, като си немате друга работа, навивайте тука." Тък му ще приключа по-рано. Впрочем, аз не знаех, че Prodigy имат бек вокали. Възможно е да става въпрос за някои от самите членове на групата. Предавам ви историята както и доколкото Шашкъна ми е разказа на мен. И така, навили бек вокалите кабелите, измели, измили пода и заявили на Шашкъна: "Виж какво, ти си е бати, пича." И като израз на положителното си отношение към Шашкъна, бек вокалите на Prodigy го поканили с тях на рождения ден на Тая, мениджърката на Prodigy, в президентския апартамент на 5-звездния Гранд Хотел Приморец Марина Спа Уелнес енд Империал, дето нощувката в двойна стая струва 400 кинта. Представи си колко струва апартамента, нали? Аз му викам: "Тоест, искаш да ми кажеш, че са те поканили на частно парти у Prodigy един вид, така ли?" И той ми вика: "Да, какво чак толкова е станало?" И що не се обади, бе, Шашкън? Защо не ми звъна на мен, например, на шефа си? "Еми, какво ти звъна? Вие така и така забихте към Корал, без да ме изчакате. Какво да правя? Аз викам си: дай да на този рожден ден, мога да е готино." Мога да е готино. И викам: "Много ли хора бяхте?" Не, вика, пълна скръп, вика. Нищо не си изтървал. 6-7 човека некъде. Ти от Prodigy там, менеджерката и аз. За разлика от мен и вас, Шашкъна не е отрасъл с Prodigy, ако това ви интересува. Отрасъл е с... Сещате се с какво е отрасъл? Никога не ги бил слушал преди, ама бил им гледал концерта сега, докато снимаме, и му харесал. Какво? И относно самото парти ми разправи ето това. Те хора се оказаха доста големи простаци. Това с рукцата къде е, вокала на Prodigy, вика. Кит Флинт, казвам аз. Кит Флинт се казва вокала на Prodigy. Не го знам как се казва. Това, дето прическата му е с рукца отгоре, и вика, това с рукцата вика: "Айде сега искам всеки да подари по нещо тук, нали, на менеджерката за рождения ден. Обаче, понеже знам, вика, че никой нищо не е взел, искам сега всеки да строши по нещо тук в апартамента. Който каквото иска да строши, вика, аз плащам." И да, речено сторено. Фани да трошат там всичките, кой нощна лампа, кой полилей, другия позлатените кранчета на ваната, другия хладилника, третия не знам си какво, всеки троши и баси простаците, честно. Шашкъна, не помня точно какво, строшил и той нещо дребно, колкото добро възпитание, да не обиди странните обичаи на домакините си, иначе бил твърдо против подобно поведение. Не слушах разказа му внимателно в тази част, защото съзнанието ми беше силно ангажирано с идеята, че съм изтървал първото и вероятно последното в историята на България ултимативно рок-н-рол събитие. Потрушаване на хотел от страна на музикални звезди.
Нали ме разбирате? Няма да дойдат нито Led Zeppelin, нито Rolling Stones в България повече. И да дойдат, няма да се обадят точно на мене и да ме поканят да трошим с тях хотелите. След това шашкъна скучава жестоко копелета. Те простаци, като наредиха някакви там линии на масата и тупат, като освен това и козат през това време. А това нагоре на тавана пластмасовото, дето вика фил, като има пожар, турали там един парцал на него да не пищи като козят, но въпреки това, като пушат нормални цигари, излизат на балкона да не се умирисва стаята. Идиоти, ти казвам, идиоти. Поседех известно време, няколко часа и си тръгнах. Питам го, добре, какво си говори с тях? Говори ли си нещо? Вика, нищо особено. Хахо-хихи, глупости. Накрая този срокцата ми каза, че съм бил еба си пича. И ми вика, като ходя някой път в Лондон да му се обада. Защо? Защо трябва да му се обаждаш? Да пиеме нещо. Така, как ще му се обадиш? Питам го. А той вика, по телефона. Разменихме си телефоните с него. Какво странно има? И как така си разменихте телефоните? Вика му. И той вика, пича ми клипна. Тук не издържах повече съдържанието на този разговор и заповядах на шашкъна да ми даде телефона си, да видя как именно и дали Кит Флинт наистина е клипнал на шашкъна. И наистина обаче в телефона на шашкъна имаше индикация за входящо обаждане в малките часове на предната нощ от номер започва с 0044, като контактът беше записан с големи букви ето по този начин. Спи Б. Точка. Тоя от Продичи. Какво е Спи Б? Простенах аз. Все по-не вярваш, че на тази конкретна планета действително съществува справедливост. Spirit of Бургас поясни очевидното шашкъна. Все по-притеснен къде именно е сбъркал и защо шефа му е така пребеднял. И пак му викам, добре я повтори. За какво ти е този телефонен номер? Да му се обадиш да пиете нещо някой път в Лондон, така ли? А шашкъна вече поизнервен от този разпит ми каза, като ида някой ден в Лондон, ще му се обада на пиче, ако не друго, поне ще им къде да спя.